Какво става, сладури? Тук е вашето момче СРБ. Каня ви на едно много специално парти за фенове на народния дръм бейс. Дръм и бас култура 3 от ХМСУ, което до вечера ще взриви чистилището на Индустриална 7 в София. 80 плюс артисти, разпределени на много сцени, много артисти, много сцени, пълна програма. Сцените са както следва: The OG Selectors, OG-тата, основателите на тая сцена, роден бас, родните продуценти, Огонек ще представи проекта с Анджи, AO или OA, само авторски неща на тая сцена. Също така България, масив артисти от цялата държава, поздрави за нашия човек Сечката, Сечнята от Смолен и много други, които карат цялата страна да се тресе в този бас. Също така естествено София, масив артисти от София, специфични артисти с специфичния софийски звук, защото този звук е от тук оригинално. Също така ще има и сцена за ценителите на виниления звук, на добрия стар винил Sonly. Не знам дали не изтърваме нещо и някой ще има MC-та, не на последно място за феновете на Drum Bass MC-тата. Тук ще бъдат законодателите на тая игра Ендо и Чибука. Чибука от София, респект, както и нашото момче от Варна, Лири на 4 бири. Ще се радвам да се видим, останете на вълната. До вечера тресем, убиваме роден бас 3 в чистилището. Индустриална 7, който не го знае, малко е забутано, пишете, там сме, убиваме се до вечера. Айд!